Дами и господа, гостът ми е родена в град Мездра. От 6 годишна възраст проявява интерес към музиката, нейният музикален талант не остава скрит и още от дете печели награди от национални конкурси и фестивали. Завършва средно образование в Национално музикално училище Любомир Пипко в град София, след което продължава своето висше образование в Национална музикална академия професор Панчо Владигеров. По време на следването си взима участие в концертите на Биг Бенда на Националната музикална академия професор Панчо Владигеров. Освен с изпълнителска дейност, композира и своя авторска музика, а тази вечер ще изпълни последното си произведение, песента Сън. Представям ви Моника Велчева. Имам чувството, че още спя, че не мога да се събудя. Няма път навън, трябва да отворя очи. Събуди ме, събуди ме, събуди ме. Реалността ми се изплъзва, ама ще трябва да остана. Измъкни ме, преведи ме, трябва да изляза. Намери ме, изведи ме, сънят ми стана измама. Опитвам се да се освободя, да напусна своите сън. Реалността ми се изплъзва, май ще трябва да остана. Измъкни ме, преведи ме, трябва да изляза. Намери ме, изведи ме, сънят ми стана измама. Стакев на китарата, една прекрасна песен за съня, в който често преживяваме неща, които много ни си искам, аз не знам, в реалността трудно ни се случват. Даже да не кажа, невъзможно. Така е, да. Обожавам хора да сънувам и да летя в съня си. За всеки се е случило, предполагам, а ти полетя страхотно с тази песен. Коихме музикална класация. Добре си ми дошла на гости, Мони.
Прекрасна си. Разкажете ми за началото на вашето начало. Началото на нашето начало е, че с Христо се запознахме в музикалната академия. Ние сме колеги. И винаги ми се е искало да имам нещо свое, своя песен, както на повечето млади изпълнители. И когато се запознахме, просто в един момент го поканих и му казах, че имам идея, искам да я развием и той се съгласи. Нямаше две мнения. Така, чакай да си помисля, нали? Да, общо взето тя ни покани мен и други колеги, събрахме се, работихме по песента и в крайна сметка записахме я. И... Тоест това е акустичният вариант? Да. Да. Много хубаво свириш на китара, Христо. Благодаря. Браво. Напаши ни хубав албум. Едно време много обичах, като тръгна на дълъг път и да си пусна изпълнения, такива музикални произведения на китара и свирени. Много добре върви така зад вулана. Примерно произведения, да речем класически, нали? Или някакви по-съвремени песни. Мислил си ти да се развиваш в такава посока? Да, мислил съм. Свирят ми се и такива неща, инструментални, такива каквито обяснявате, но от много неща ми се свирят и малко искам да се... Като направите албума заедно, че сега още една песен, значи за албум поне още 5-6. Има време. Има време. И след това да има 5-6 инструментала на китара на самите песни. Ще има. Да знаеш, ще ни е много. Божествено ще ни е. А как успяваш да... Как се напасвате? Или каквото ти свири той на китарата, казваш супер, не, браво. Не, мен тя изпява първо... Първо беше музиката и текста, да. След това се роди неговата идея вече за китарата. Значи той е изпълнителен, браво, Христо. Изпълнителен съм. Да. Разкажи ми за песента Сън. Ти си автор на песента. Аз съм автор на текста и музиката. Да, какво се случи, че то Сън така се прокрадна в съзнанието ти? Ами, много, много рязко дойде. Изобщо не съм имала идея, сега ще седна да пиша песен за сънищата. В един момент просто дойде самия текст. Много бързо след него дойде и музиката. И така се получи. Много естествено. То, между другото, на вашата възраст много малко се спи. Постоянно бушуват някакви емоции. Постоянно се пресмята нещо. Нямаш търпение да дойде утрото, защото вечерта... Някакси е останал недоразказан диалог. Понякога се прибираш в утрото. Да, понякога се прибираш в утрото. Да. Ето тази вашата професия е много неблагодарна. Е, глупост. Е, как не. В един момент ще трябва наистина да следете. Много е черногледно, това е. Не е така. Моля. Напротив, професията ни е супер зареждаща. Какво те зареща? Срещата с публиката най-вече. Василе. Това е изключително зареждащо. Особено и да видиш... положителна реакция. Реакциите, да. Към нещо твое още добре. Повече. Тоест ти като даваш публиката, директно ти връща. Да, така е, да. Тя виж, имала е възможността с... като прочетах, че концерти на Биг Бенда на Националната музикална академия, това си е сериозна работа. Тези концерти са страхотни просто. Мен много ме зареждат те специално. А освен с музика, какво друго прави Моника в своето ежедневие? Ами, в момента е заето главно с музика, колкото и няма как да звучи странно, основно това е. Обичам да чета много различни неща, обаче основно си остава музиката. И свирене, и пеене, просто превзела ми е цялото ежедневие. Отдала си само на това? В момента основно да. Ами да, това е много готино. Четенето ще даде муза за следващ текст. Да. Щом така спонтанно се появява. Защото, нали, виж, това е деликатна тема, съня. Това не е, ето, дори Фройд с цялата си професионална кариера стъпва на сънищата. И затова ми беше любопитно, откъде дойде тази тема, как се случи. Ама, щом се е родила спонтанно при тебе, няма две мнения. Ти, Христо, какви сънища сънуваш напоследък? Кошмари ли само? Напоследък даже не сънувам нищо. Има и такива периоди, да. Но, ти всяка нощ ли сънуваш? Да. Да, бе. Не, бе. Не. Но как съм на Карибите? Не.
когато... Това е много интересна тема. Чакай, я ще съдиш. Ти какво сънува? Ема аз не сънувам и аз толкова често. Аз ще сънувам Мони. Аз тебе като кошмар. След вечерта. Ами, не. Защото песента е много хубава. Много лирична. Благодаря. Много е... Даже на моменти е тъжна. Има малко, да. Той добре, че беше аранжимента малко да я извади. Значи, викаш, искаш ема да потъваме всички заедно с тебе. Ами не, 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 нямах точно такъв замисъл, обаче стана по-танцовално, отколкото беше замислена в началото. В пълния си. Абе, я кажи, какво се е случило, че е толкова тъжна песента? Нищо не се е случило. Стига да измъчва хората. Стига да е. Да, мелодия, тя не идва така нещата. Не мога да излъжите мене. Фройд даже го е казал. Сънищата са... Той не е композитор. Той казва, съня е проекция на ваши някакви неща, дето сте ги потиснали. Е, може би периода, в който съм я написала, е бил малко по-тъжен. Да, аз се изложих тук. Поканих я преди 4 месеца. Съжалявам за което, ама... Да. Да, за Христо да каже за съня. Не спиш, не сънуваш. Ти изпитваш, не ги предразполагаш хората. Не бе, какво да ги спомням? Чакай, аз се интересувам от някакви си мои си неща. Не сме се събрали тук в кабинета на психотерапевта. Ама като такъв изглеждаш. Така ли? Да. А искаш да те предразположа? Ти не можеш. Мога? Не. Така, забрави, темата е съня, моля ви. Съня на Мони, която така спонтанно се е появил този сън. Ти го обличаш в една хубава... един хубав аранжимент. Чакай да кажем и другите. Да, разбира се. Да, я ти е най-добре. Добре. Да не объркам някакво. Освен Христо, другите са Мирко Миронов, Християн Петров, Християна Павлова и Цветан Шангов. Всички тези колеги, да, са музиканти. Да, всеки има своя принос, да, към аранжимента. Не мога да изключа нито един от тях. Затова всеки път ги казвам всичките. Правилно. А с какво са... Какви инструменти, да. Какви инструменти? Мирко Миронов направи барабаните, Християн Петров бас-китарата, Христо и Цветан Шангов измислиха китарите и двамата. Mm-hmm. Християна Павлова е момичето, което виждаме в клипа с саксофона. Партията си е нейна. Браво. Вижте си, сериозна работа, сериозна група. Планувате ли нещо, живот и здраве, да... Не знам дали в същия състав, но със сигурност... Не искам да спирам до тук с песните, с авторски. Как успяваш да ги мотивираш всичките тия колеги? Трудно. Така ли? Трудно се работи с хора. Колкото повече хора, толкова по-трудно. Ти най-добре знаеш. Еми аз най-добре знам, да. Всеки си е с характера. Но всички са млади и мотивирани, така че нещата се получават. Двама да се влюбят и край, изгубил се. Да. Трябва да подпишете такова споразумение. Абсолютно. Задълбаване и лични връзки. Абе, ще се справи. Мони е машина, аз се виждам. Страшно е. Христо, благодаря ти. Наистина, пожелавам ви да направите този албум, защото имате много капацитет. Благодаря ви, че бяхте наши гости. И ние благодарим. Макар и само аз да говорих през цялото време. Да, беше ужасно досаден ти. Такъв е живот, такъв има късмет. Ще се изрежеш. Такъв е. Другия път ще сънуват как те само говорят и ето, чиста работа. Хубав сън. Ма много тъжен. Не е много тъжен. Не е тъжен, аз пък не го разчитам. Аз не го разчетам. Как го разчете ти? Ми, не е жен, по-скоро свързан с мечти. Аз така го усетих сега. Той е някакъв по-различен човек и всеки според мен възприема по различен начин музиката. Не ми стана мъч. А ти като един тегъв човек... Аз не мога да си избъдна мечтите. Е, да, това е ясно. Много ме е яд. Ние всички знаем. Леко бях роден на друго място. Благодаря ви.